Само на 30 км от София, в село Балевци, ви представям една новопостроена самостоятелна къща, която съчетава уюта на дървото и с дървената на стенобетона. Нека ви нея. Със своите 174 квадрата обща площ, 3 спални, 2 бани с тоалетна и високи тавани 2,80, като входа дори достига до 7 метра. Дворът е 640 квадрата, равен и ограден, готов за градина, барбекю и дори басейн. Разполагате и с 3 веранди за пълноценна почивка навън. Отоплението е подово и радиатори, вода от сонда, ток 15 кВт. Всичко е предвидено за комфорт и екологичен начин на живот. Ако и вие мечтаете за спокойствие сред природата и все пак близо до София, може това да е новият ви дом. Така че не се притеснявайте, смело се свържете с мен на телефона надолу.